Христов от ГЕРБ СДС е на пряката линия пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Христов. Здравейте. И вас ще помоля първо да коментираме чисто политически третия мандат, който президентът Труман Радев реши да връчи на Има такъв народ. Изненадва ли ви този ход на президента с оглед на това, че всички останали предишни мандати, когато се стигало до трети такъв, бяха връчвани от президента Радев на БСП? Не. Първо, това е негово право. Той преценява на кого да връчи мандата. И второ, лидерът на БСП, госпожа Корнелия Нинова, заяви категорично, че не желаят да им връчва, да им бъде връчен мандата. Така че, може би, ръководейки се от това желание на БСП да не получат мандата, беше посочена трета политическа формация, член на българския парламент. Какво се случи, господин Христов, по време на тези преговори? Започна усилено да се говори за това, че всъщност стратегията на ГЕРБ СДС в тези преговори всъщност изобщо не е била да се случи ротацията. Напротив, по-скоро като някаква фасада с крайен изход предсрочни парламентарни избори. Не приемам тези упреци от колегите от ППДБ. Те сега ще направят всичко възможно да се оправдаят и да хвърлят вината върху нас. Какво се случи по време на преговорите не е важно. Какво не се случи? Не се случи да имаме правителство, което да продължи да работи. Но като зна неговият капацитет, може би е по-добре, че нямаме правителство, защото ако бяхме постигнали споразумение, доминиращата част от министрите, 85-90%, щяха да бъдат същите. А те са едни случайни хора, на които така и не научихме имената. Да не говоря, че не направиха нищо в тяхните сектори. Даже бих могъл да кажа, че в икономическата сфера България загуби доста през тези 9 месеца. Важно е обаче какво се е случило на преговорите от гледна точка на избирателя. Поправете ме, ако греша. Не е ли редно избирателя да знае кой е причината и какви са причините да не се стигне до ротация такава, каквато беше планирана? Вижте, ние излязахме с едно писмено обяснение до всички медии, включително и до българските граждани, където обяснихме хронологията на преговорите. Направихме твърде много отстъпки, подчертавам, твърде много отстъпки. Аз приемам себе си за един много търпелив и умерен човек, но просто се удивих от търпението, което демонстрира лидера на най-голямата партия и председател на парламентарната група ГЕРБ СДС, господин Бойко Борисов, защото аз с моето търпение, както ви казах преди малко, не знам дали щях да изчакам до тази фаза, защото постоянно валяха нови искания, постоянно се поставяха нови условия и в крайна сметка бих казал, че беше направено всичко, за да така ние да не може да приемем тяхните предложения и да кажем баста, до тук беше. Добре, каквото било, било очевидно. Отиваме към предсрочни парламентарни избори. Какво очаквате обаче да се случи след предсрочните парламентарни избори? Прощавайте, ако заявката на ГЕРБ СДС е нека изборите да са преосмислене, отразвяване за всички политически формации. Отново ще си седнем на масата на преговорите заедно с Продължаваме промяната, Демократична България. Ма какъв е смисълът от това преосмислене при положение, че допускате, че пак ще седнете с тях и ще се разберете за един кабинет? Защо не го направихте сега, а след изборите? Един път харчим пари за избори, и втори път не знам защо се получава тази политическа агония, която вече може да прерасне, казват конституционалисти, в конституционна криза заради ограниченията, които Румен Радев като държавен глава има, за да назначи министър-председател. Вижте, разбира се, че изхарчването на допълнителни средства за избори не е най-доброто нещо, но нека да не забравяме, че демокрацията е така важно нещо и че ходенето на избори е най-нормалният начин, когато няма постигане на съгласие в парламента, да се попитат избирателите как ще бъде подреден следващият парламент. Да не забравяме, че в недемократични държави, в диктатури, няма предсрочни избори. Даже мандатите на тяхните президенти са по 6-7 години, но ние не желаем това да се случва в България. Това, че има предсрочни избори, значи, че има демокрация. А демокрацията не е безплатна, както се казва. Нека избирателите да посочат по какъв начин ще бъдем разпределени в следващия парламент и дано тогава на нашите колеги
така да им просветни, че примерно друг път няма за евроатлантическо мнозинство и да спрат, извинявам се за термина, който ще използвам, да спрат да се габаркат с ГЕРБ СДС, защото не е колегиално, не е честно. Говорим и за управление на държава, говорим и за държава член на Европейския съюз, говорим и за приемането на България в Шенген, в еврозона, усвояването на плана за възстановяване и устойчивост, позицията ни по отношение на Украина. Така че нека да бъдат малко по-отговорни. Аз съм бил в тяхната роля, макар и по-млад тогава, в началото на демократичните промени. Ние също сме така имали своите емоции, но в крайна сметка сме мислили какво ще се случи с държавата и сме постъпили при всичките варианти по-отговорно. Взимам повод от вашите думи за габаркането, а вие от ГЕРБ СДС не се ли габаркахте с Продължаваме промяната? Това е контравъпроса, който със сигурност биха ви задали избирателите на ППДБ за това, че внесохте изведнъж един състав на кабинет с министри, които с тях не е говорено, не е комуникирано, а получиха се след това едни декларации за отказ на 11, пак повтарям, министри от този проект състав Габриел. Отделно от това, разговорите, доколкото разказват от ППДБ, са приключили рязко с влизането в стаята на, цитирам, Денков пиар на ГЕРБ, не знам кой е, който е казал, ставайте, приключихме преговорите. Извънреден брифинг, след това брифинг на ППДБ, които недоумяваха какво се случва и защо са прекратени преговорите и защо се тръгва в посока на избори. Това не е ли пак един вид габаркане, за което вие говорите, само че от обратната страна? Не би го нарекал габаркане от наша страна. Вижте, всички лидери на Продължаваме промяната, те са доста. Като казвам доста, така искам да кажа, че господин Борисов основателно не хореше на тези лидерски срещи, на тези преговори, защото беше добре те да излъчат един свой представител, който да е той, който да преговаря с господин Борисов, а не да ходят по 6-7 души с тяхните различни искания. Но всички те казват, че е имало предварителна договорка за 18-месечно управление, т.е. те министри, когато са приели да участват в кабинета на господин Денков, де-факто са приели да участват и в кабинета на госпожа Мария Габриел. Изрично е да питаш някой, който е в стола на министър в кабинета Денков, дали ще продължи при положение, че е приел за 18 месеца, според мен. В същото време обаче, от ваша страна имаше сериозни спорове по отношение на министъра на отбраната, професор Тодор Тагарев, и на министъра на енергетиката Румен Радев. Така е, но вие чухте и какво казва... И за спортния министър също, но да речем, фиксирам се на последните изявления, когато вече спортния министър нямаше проблем ГЕРБ с него, но останаха министъра на отбраната и на енергетиката. Вие чухте какво каза господин Борисов. Собственоръчно е потвърдил с подчертаване на името на господин Асен Василев, за да не се счупи с глобката, да продължиме това правителство. Ние наистина искахме да има правителство. Нали се сещате, че няма как да работим против кандидата си, госпожа Мария Габриел, който е един достоен човек, която се справи блестящо с ролята на вице-премьер и министър на външните работи, за разлика от другите министри. Та беше здраскано името, казва господин Борисов на Гаджев, и беше оставено името на господин Тагарев, също важи за министър на енергетиката. Последният вариант, който беше обсъждан, беше с министър-председател. За вътрешния министър също последно сте се разправили, образно казано. Ами защото в последните секунди се поисква и неговата смяна. Нека да кажа преди коментара за господин Стоянов, че в крайна сметка беха сведени промените до това госпожа Габриел да замени господин Денко като министър-председател и министър на външните работи и господин Росен Желязков да оглави Министерство на иновациите и растежа, за да може да се освободи местото на председателя на парламента за генерал Атанасов. Толкова говорим за споделена отговорност, говорим, че сме първа политическа формация, говорим за това, че трупаме негативи, подкрепяйки едно правителство, което не се справи тотално
особено в икономиката, подчертавам. Сигурно друг път ще си говорим и на тая тема, икономика и 9-те месеца. Със сигурност ще се наложи да си говорим и в контекста управление на еврозоната. Но да, това ще е в следващ наш разговор. На финала сме на този, затова ви моля, извън политическите позиции, които ни представихте до момента, между другото, чуваме ги през последните дни, прочита един и същи от страна на ГЕРБ, очевидно и от страна на вас от СДС и като лидер на СДС. Но кажете ми на финала, предстои ли конституционна криза, като този въпрос ви го задавам не като конституционалист, разбира се, а като политическо лице, което има политически опит да допуска и да има някаква предвидимост. Защото вече усилено се говори за тази опасност. Да откажат всички възможни кандидати по тази образно казано домова книга пред президента Румен Радев. И оттам насетне, хайде кажете ми какво правим, защото всъщност тези промени, те дойдоха от това мнозинство, което имахте с ППДБ. Права са, права сте. Всички сме се подписали и всички гласувахме с идеята това конституционно мнозинство да бъде монолитно. Идеята за промени на конституцията беше изцяло на ППДБ, но ние носим също така своята отговорност, гласувайки за тези промени, просто защото бяхме решили, че трябва да продължиме да осъществяваме реформи във всички сектори. Не, аз не очаквам конституционна криза. Според моя скромен опит, гледайки кандидатите, поне 3-4 ще се съгласят. Кои, например? Няма да ги изброявам като имена. Росен Желязков, Димитър Радев, кой гледате към хората на ГЕРБ, образно казано? Не, не гледам към хората на ГЕРБ, гледам към хората от списък. Виждаме в момента Има такъв народ, извинявайте, че ви прекъсвам, да влизат в сградата на президентството. Тошко Йорданов, Станислав Балабанов. След малко ще се прехвърлим, казвам за нашите зрители, в залата, където президентът Румен Радев ще им връчи третия мандат. Финални думи, господин Христов. Не очаквам конституционна криза, очаквам да бъде назначено служебно правителство и само коментарите, които има по отношение на това, дали част от тези хора в списъка имат право да бъдат министър-председатели. Щом има промяна на конституцията, тя е по високо стояща от законите, които ги ограничава да взема други постове, първо. И второ, да напомня, че господин Стефан Софиянски, в чийто кабинет съм бил министър, беше кмет и същевременно беше министър-председател за 3 месеца. Имаме прецедент. Да, и още един въпрос последен на финала, а той е свързан с хипотезата, че след тези предсрочни избори, към които сме се устремили, подредбата в българския парламент ще бъде в същата конфигурация. С кого ще разговаряте със сигурност? Да си представяме ли формат ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС с поглед към едно коалиционно правителство или нещо друго? Много е рано да се каже каква ще бъде конфигурацията, но да, права сте, вероятно ще е близка до тази, която имаме в момента. Нормално е първоначално да се търсят контакти с тези, които са проевропейски настроени, които са проатлантически настроени, както сме ние от ГЕРБ СДС. Коалиционно споразумение с ДПС склонни ли сте да подпишете? Редно ли е те също да присъстват на масата за преговорите? И го казвам по този начин с оглед на мнозинството, което се сформираше по конкретни теми. Един път за Конституцията, но и по много други въпроси в пленарната зала. Те заявиха, че не искат да участват в този парламент. Аз говоря за следващ, да. За този парламент казаха, че не искат нито кресла министерски, нито участие. Обаче... Не мога да кажа какво ще бъде тяхното поведение, но всичко зависи преди най-вече от това дали ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България, ще имаме повече от 120 народни представители. Ако нямаме, тогава се налага безспорно да се търси трети политически субект за изграждане на мнозинство. ДПС ли е този политически субект, ако пак казвам, да кажа, сме в условността на тази конфигурация? Много рано да кажа, но те са евроатлантическа формация и до сега са доказали, че защитават евроатлантическите ценности. Каквото и да разбираме под това, всички знаем какво разбираме. Благодаря ви, господин Христов, за този разговор. Румен Христов, лидер на СДС, част от коалицията ГЕРБ СДС в 49-я парламент. Уважаеми зрители, буквално след, гледам, че е 10:56, може би след по-малко от 4 минути, вече ще се прехвърлим към залата на Дондуков 2, където президентът Румен Радев ще връчи третия мандат по избор, по негов избор, подчертавам, този път не на БСП, а на Има такъв народ.